Запазят ли Испания и Франция поне една чиста мрежа при толкова супер звезди в атаките на съставите? Виж 3 от топ факторите за прогнозата на BettyPix за полуфиналния сблъсък в Лигата на нациите. Първо, испанската атака срещу френската защита. Ямал отряза главата на петела в полуфинала на Евро 24 и окончателно се затвърди като наследника на Меси. Сега ще развинтва Тео Ернандес или Дин. Нико Уилямс е в топ 5 на левите крила в света, а сега ще пържи Павар един на един. Причината е, че защитниците ще се съсредоточат върху Ямал. Олмо пък е повече от способен пак да надвие съкъл мощните централни бранители на Лебле. Второ, френската атака срещу испанската защита. Също като Ямал, Дембеле ще иска да заяви претенцията си към златната топка в прекия им двубой. Мбапе пък ще играе бясно, наранен от лошия си сезон в Мадрид. Двамата асове имат и луксозни помагачи. Дуе, Баркола, Олис, Тюрам и Шерки. Остава само Дешан отново да не сбърка в нареждането им. Тогава Франция несъмнено ще пробие неопитната защита на Испания, която ще включва Кубарси и или Хаусен. Трето, статистиката. Всичко води към трети пореден гол между тези еврогиганти. Такава е развръзката също в последните 4 мача на Ла Роха и 4 от последните 5 на Франция извън собствена територия. За още топ фактори за тази прогноза изгледай пълното видео в YouTube канала ни. За още прогнози с коефициент от 1,80 нагоре, пък се абонирай на сайта на BettyPix. Спорно!